Инициатива си постави за цел да помогне на възрастните хора в забравените и почти изчезнали села в Родопите. Само за два дни живеещите в няколко от най-малките населени места и известни в района ще получат дарени от хранителни продукти от първа необходимост. А инициативата все още продължава да приема дарения. За нея ще ви разкажем след малко. Сега започваме с тема, свързана с образованието. Въвеждане на стандартизиран тест за определяне на готовността за постъпването в първи клас, с който да се осигури правен преход между детската градина и началното училище. Това предвиждат промените в наредбата за предучилищно образование. Резултатите от теста ще се вписват в Национална електронна информационна система за предучилищното и училищното образование и личното образователно дело на детето. Те ще осигуряват информация на учителите в кои области на развитие е необходима подкрепа на детето и те сами да преценяват по-лесно за индивидуалният подход към него. Тестовете за училищна готовност ще се провеждат от учителите в групата в началото на годината и в края на задължителната предучилищна подготовка. Те няма да служат за поставянето на оценка на децата или за вход в първи клас. Предвидено е и регламентирането на участието на децата в различни организирани прояви или изяви, които не са предмет на наредби на Министерството на туризма. Директорът ще контролира провеждането им, докато редът и начинът на организиране на посещенията ще се определя в правилника за дейността на детската градина или училището. За всички дейности ще се изисква и писмено съгласие на родителите. В наредбата броят на учебните седмици е определен на 36, което ще улесни разработването на тематичните разпределения в детските градини и училищата. Какъв би бил ефектът от един такъв тест? Започваме разговора сега с Станислав Вълев, създател на проекта Аз учителя. Здравейте и добре дошъл. Според вас, ако се въведе такъв тест, който да оценява моженето и знанието на децата, които завършват предучилищна подготовка преди да влязат в първи клас, какъв ще е ефектът, който ще се постигне? Задавам ви този въпрос в контекста на онзи дебат, който сега образователната сфера особено силно води за задържането на децата в училище. Съществува ли според вас опасност този тест да е пречка за част от децата да влязат в първи клас, ако познанията им са доста слаби? Първо да благодаря за поканата и да уточня, че аз съм учител действащ, но в малко на по-големи ученици преподавам, така че наистина може би най-конкретно в образованието било, са да, ясни, те са общи, така че коментара наистина е интересен. Със сигурност, по мое мнение, няма да е пречка за нито едно дете този тест. Най-малкото, защото никой тест, който е преди първи клас, няма за цел да отблъсне учениците от училище. Както вие пояснихте във вашия въпрос, идеята е да им се помогне със сигурност, сигурен съм в това с този тест, но неяснотите около него все още са големи, поне според мен. И тази информация, която излезе преди няколко дни в медиите, е доста неточна и наистина дава почва за множество коментари и повдига страшно много въпроси. Най-вече това как точно ще помогне, защото ние виждаме в статиите формулирани различни ядра, върху които ще бъде насочен теста. Някои от тях звучат доста интересно, като да речем физическата подготовка на децата. Да, това са детайли от самия тест. На мен се иска да поговорим първо за това всъщност на кого ще помогне този тест повече. На самата образователна система, на учителите в първи клас, които да получат ясна картина с какви познания влизат децата в клас, на родителите на тия деца, които да имат ясна представа децата им какво знаят. От информацията, която ме до момента, със сигурност ще помогне на образователната система заради базата данни, в която ще влизат нещата, компонентите, информацията, която се събира от тестовете. Със сигурност това би било полезно и за учителите, тъй като ако те направят наистина един анализ на тестовете задълбочен, ще знаят, да кажем, броя 25 ученици, ако имат тези 25 ученици, кой от тях на какво ниво е, къде могат да насочат повече усилия, с кои ученици, могат да използват, да речем, за други дейности. Така че със сигурност ще е в полза на учителите. Зависи, когато видим самия тест, извинявайте, как ще бъде формулиран точно. И въпросът е обаче, ако наистина се окаже така, че в един клас има ученици с доста различно ниво на подготовка, какво прави учителя тогава? Към всеки
насочва индивидуално вниманието си или какво? Ами би трябвало така да стане. Да, по принцип би трябвало на всеки ученик да се обръща индивидуално внимание, да се диференцират учениците, има което, разбира се, е страшно трудно. Именно. И аз смятам, че ако има повече от 3-4 нива на ученици в един клас, само един човек да се справи с това е невъзможно. Но пък в училище имаме и друг персонал, нали, не са само учителите, и при установяване на различни дефицити, класния ръководител, защото той е много важен в началното образование, може да се обърне и към други педагогически кадри, и към, речем, психолог, ако има нужда, и към педагогически съветник, и към логопед, ако трябва. Нали, при желание може да се справи с това, но въпросът е наистина как ще бъдат тези тестове формулирани. Доста са неясни това, което има до момента. Какви умения може да очакваме да имат децата, когато постъпват в училище? Какво да очакваме да покажат като умения чрез тия тестове? И според вас как би изглеждал един такъв тест? Защото ясно е за всички, че едва ли очакванията са децата да могат да пишат в първи клас. Ами, може би някои учители имат такива очаквания, но както си говорихме, зависи от къде са децата. То доста нереалистично ми звучи това. Ами, не е толкова нереалистично, отново ще повторя, нали, зависи за какви училища говорим, но може би най-ценното нещо, което би показал този текст, са нагласите. Едни въпроси, примерно, може да съдържа, които да показват нагласите на учениците, които влизат за образованието. Защото вие сте прав, когато казвате, че нали, е трудно да очакваме, че те ще могат да пишат и да видим на какво ниво могат да пишат или да смятат. Но ако, да речем, този тест ни представи резултати за техните нагласи, ние можем много добре да разработим после някакви стратегии, с които да компенсираме, ако нагласите им са негативни, да ги направим позитивни към това, което ги очаква още в самото начало на годината, с което да се гарантираме една приятна обстановка на работа. Ако възприемем теорията, че този тест ще стане факт, това няма ли да е поредната реформа, опит за реформа, иновация или каквото и да го наречем в образователната система, която да е стресира не само учителите, не само училището, не само учениците и родителите като цяло? Абсолютно съм съгласен и мисля, че може да се окаже само това, защото колкото и тестове да направим, ако ние не вземем предвид информацията, която ни дават тестовете и не работим за нея поетапно, те стават наистина ни тестове, които наистина са само стрес и добавят допълнителна работа към работата, която има да вършат така или иначе началните учители. Аз съм имал възможност да наблюдавам начални учители и работа, която имат наистина страшно много. Така че и моите опасения са в тази насока и ако Министерството не свърши достатъчно добре работа си, за да направи всичко така, както трябва, тези тестове наистина могат да се окажат просто нефункционални, а и наистина те трябва да формулират точно за какво ще служат тези тестове. Добре, аз си мисля обаче нещо друго. Дали тези тестове няма да покажат картината в семейната среда, доколко родителите на едно дете са проактивни, доколко те искат то да се развива колкото се може по-бързо, да започне да чете колкото се може по-бързо. Говорим вече за насърчаване на ранното четене. Доколко и желанието на родителите детето да се образова колкото се може по-рано, изучавайки и чужди езици, също би било фактор, който ще се отрази в един такъв евентуален тест. Би било фактор, но тук ние можем да гадаем по-скоро за нагласите на родителите. Да, прав сте, че можем да разберем някаква част от това. Можем да разберем дали учителите са работили за детето преди то да постъпи в първи клас, да влезе в училище, но и не можем да сме сигурни в това. Според мен ние трябва тук, за да сме сигурни, да изследваме самите родители и по-малко учениците до някаква степен, защото може родителите са полагали усилия, но тези усилия да не са били правилните и просто детето да не е усвоило нещата, защото родителите не са работили по правилен начин с своето дете. Или другата крайност, родителите очакват от училището да свърши всичко. Е, това го има в образованието. Абсолютно. И това е един от най-големите проблеми не само в началното образование, а в образованието като цяло, с което се сблъскваме много често и учителите, и всички, целият персонал в училище. Добре, да видим още мнение по темата, да отидем към Божила Симова. Тя е със събеседник по темата. Здравейте! Госпожа Христка Маркова е моят събеседник, който успях да си хвана тук на Братсофийския университет. Трябва ли децата да държат тест преди първи клас? Това питаме хората тази вечер. Вие преди малко ни споменахте, че сте майка, вашата дъщеря обаче отдавна била в първи клас и все пак, какво мислите? Мисля, че такива леки елементарни въпроси към децата могат да се задават, но за такъв сериозен тест преди първи клас не можем да говорим.
Това много зависи децата в каква семейна среда растат, как се отглеждат, какви интереси имат, по какъв начин ги възпитават родителите, защото оттам нататък ги поема училището, но семейната среда и семейното възпитание оказват така генерално огромно значение. Да. Ще ни кажете ли, ако помните, разбира се, вашата дъщеря преди първи клас, например, знаеше ли азбуката? Знаеше определени букви, не знаеше цялата азбука, знаеше и определени цифри. Естествено, първи клас, си спомням даже и до четвърти, много и помагах, защото тогава постоянно сменяха някакви учебници, които така не бяха много добре направени. Според мен, разбира се, това е лично мое мнение. Трябва ли да очакваме само училището да образува децата, не, според мен? Не, в никакъв случай. Когато родители забележи, че детето има определени наклонности, определени таланти за ложби, трябва да го насочи. Моята дъщеря от много малка започна да танцува. В момента е балерина, учи в университет, има и така, ще завърши и ще има друга специалност. Мятате ли, че ако не бяхте вие да я насочите, училището нямаше да е достатъчно, да, за това да се насочи? Мисля го, защото отделно учеше английски, отделно учеше танци, отделно учеше, даже преди седми клас учеше и български, и математика отделно, за да може да се справя. Семейната среда е много важна. Много важна. Мисля, че е основна. Благодаря ви много. Благодаря на Божило за това включване. И връщаме се до това, което говорихме, че семейната среда е много важна. Диалога между училището и родителите, въпроса на определените очаквания, които не винаги се покриват и не винаги са близко в реалността. Да се върнем на евентуалния тест, който говорихме. Вие сам засегнахте темата за физическата проверка на децата. Интересен въпрос. Какво би означавало това? Тоест, тук ще се опитаме да решаваме проблема с затлъстяването при децата, ще им пробваме физическата подготовка, колко бързо бягат на 50 метра или какво? Тук, дори, аз не смея да гадая дори тук. Това, ако трябва да кажа някаква критика, макар че не мисля, че имам основание да го правя, но аз бих критикувал това нещо, защото написвайки едно такова ядро, трябва да бъде регламентирано. Наистина е страшно неясно звучи това. Ние наистина може само да гадаем, без да сме сигурни. Дори и всяко предположение би звучало странно. Как така физическа подготовка, нали, на учениците? Какво се очаква от тях наистина точно да имат физическа подготовка? Как изглеждат? Дали отговарят на външния вид за първолак? Дали отговарят на килограмите за първолак? Какво е това физическа подготовка? Дали могат да бягат бързо, с определени нормативи да покриват ли? Това звучи наистина много странно. Ми предстои да разберем, защото наистина интересно звучи това, но тестът ще мери емоционалното състояние на учениците, доколкото виждам в информацията, която излезе в последните дни. Може би това също е опит да се реши проблема с агресията в училище? Със сигурност, и ако предишното ядро на мен ми звучеше не на място, това ми звучи пак страшно много на място и го намирам за смислено. Не само агресията, както вече казах, това са и нагласите, които можем да видим, да проверим в началото на първи клас и да предприемем определени мерки още много рано. Така че това е най-важното ядро и тук предполагам ще се мери наистина нагласта за учене, дали са учили този момент, как си представят ученето тези първолаци. Наистина има ли агресия в тях, ако се открие, че има, страхотно би било, ако се предприемат мерки още в малките класове, тя да бъде потушена, да им се обясни, че училището не е място, където отиваме, за да излеем агресия, напротив. Това е едно съвършено различно място. Място, където точно противоположите на агресия, чувства и нагласи взимат връх и така трябва да бъде. Така, като говорим обаче за оценка на учениците, за мен е интересно как ще се случва това от гледна точка на различната типология училище, защото, дайте да си кажем истината, има разлика дали оценяваме децата, които влизат в едно училище в центъра на голям град, което се води така наречено елитно, без да даваме примери с конкретика, и дали оценяваме деца, които влизат в начално училище, някъде далеч от големия град, където дори има и смесени паралелки. Точно така, да. Аз съм работил и в двата типа училище. Също с моята работа като учител започна точно в едно малко училище, което също имаше смесени паралелки. Тук разликата е голяма наистина. Но нали точно това се говори, теста да е стандартизиран, да е еднакъв за навсякъде. Тя предварителната подготовка на децата е различна. Окей, но аз тук не мисля, че това е чак такъв проблем, защото в
така наречените кавички елитни училища, каквото означава едно училище да е елитно, там ще видим едни резултати и ще вземем мерки спрямо тях. А в едно, да речем, по-малко училище видим коренно различни резултати и ще вземем мерки според резултати, които пак сме постигнали. Нали, предприемането на конкретни действия няма значение за това къде се прави теста, просто мерките, които се предприемат, ще бъдат различни. Тоест, казваме ли, че всъщност има разлика в качеството, начина на преподаване в различните училища? Качеството със сигурност не е, защото аз наистина много се гордея с това, че мога да сравня две училища, наистина в които съм работил, и да кажа, че и в малките, и в големите училища се преподава качествено. Методите са различни. В едно по-малко училище методите... Това не е ли също много важно? С каквито и методи да предприемеш, в което да училище, ти можеш да ги вършиш качествено. Без значение каква е целта на тези методи и за какво се борят, всеки учител може да ги върши по много качествен начин. Да, и пак стигаме до въпроса обаче как едни деца, които имат по-малко знания, които са по-малко подготвени и влизат в училище, ще успеят да настигнат тези, които са по-подготвени, ходили са на някакви частни уроци, на нещо допълнително. Добре, съгласен съм с това напълно, но не мисля, че пък този тест може да осигури това. Тук навлизам вече в една друга тема, по-глобална за образованието и как образованието компенсира голямата дупка, да, която се, голямата ножица, която се отваря. Индивидуалният подход точно така. Тук ключа наистина вече много повече работа с едно малко училище, повече работа с родителите, защото ако в едно голямо училище родителите са малко по-ангажирани и обръщат, както вие казахте, повече внимание извън училището да осигурят все още, още и още уроци на своите ученици, на своите деца, извинявайте, в малкото населено място не е така. И тук наистина учителите, институцията училище трябва да работи много повече, за да държи учениците в задвратите на училището, в двора на самото училище, защото много често се оказва, че там е единственото място, където те получават знания и някой им говори за това. Така че, ако трябва да разграничим, да, може би, не е хубаво да го казвам, но до една степен в тези училища, които са по-малките, в по-малките населени места, работа на учителя е малко по-сложна и доста по-ангажираща. Да, ето там е и сложно да се намерят учители, ако трябва да говорим и за проблема с кризата на кадри. Сложно е, но са пък и страшно много отдадени са тези учители. И го казвам наистина от първо лице, защото съм виждал такива учители, които наистина в малко училище работят, но са страшно отдадени и правят всичко, за да компенсират тази ножица, тази дупка, която се отваря в възможностите. Искам да поговорим и за едни и други цифри, които днес излязоха и които коментирахме в предварителния разговор, които ни посочват една също много тревожна тенденция, че половината от напусналите миналата година училище деца са заминали за чужбина. Вероятно не само защото родителите им търсят реализация там, а защото част от хората в България вероятно смятат, че образованието на Запад е по-добро от българското. Говорим за отпаднали в гимназиален етап ли? Говорим за тотално загърбили българското училище. Ами, аз мисля, че не можем да генерализираме тук и да кажем, че са тотално са загърбили българското образование. Според по-големия процент ученици, които са отпаднали от училище, това се дължи наистина на родители, които не могат да ги обгрижват, защото наистина са в чужбина. Ние знаем за момента колко голям процент българи има, които живеят извън границата на България. И какво, по-лесно е да издърпаш детето в чужбина да учи? Ми не е по-лесно, но ако няма кой да полага родителските грижи за него тук в нашата родина, може би това е по-добрият подход, защото пък по този начин няма кой да упражнява контрол върху учениците, а и колкото си говорим, че ученика трябва да е самостоятелен по-отрано, за да взима сам решенията, нали все пак някой трябва да го води. Така е. Добре, благодаря за това участие. Директно продължава веднага след рекламите по България on Air. Продължаваме с една изключително интересна инициатива, наречена Непознатите източни родопи, пътуване с кауза. В студиото вече са Надя Славова и Диана Христова, с които ще говорим за една страхотна идея, зад която застават много хора и цели всъщност да подпомогне стари хора, възрастни хора, пенсионери в почти изоставени села в източните родопи. Казахте само, че това ще се случва в района Ивайловград и до там, за да не даваме повече очаквания на хората. Всъщност какво представлява тази инициатива? Дарители събират храна, която вие... Дарители събират храна, която предоставят или даряват, така да го кажем. И ние като доброволци организираме пътуване и раздаваме на пакетите на тези. Добре, т.е. означава, че всеки, който иска, може да дари храна, вие я събирате и тя ще замине буквално след няколко дни за родопите, нали така? Да, 18, 19 и 20 май тръгваме в петък. Целта е да успеем цялата събота да я оползотворим, да обикаляме. В неделя
до обяд, след това да се върнем. Имаме определен списък с продукти, всеки може да закупи продукт. Това е основното, което е общо взето от хората за хората да се случат нещата. Тоест няма ограничение в това кой какво може да дари, кой каквото иска може да купи. Разбира се, това трябва да е храна в срок на годност. Да, и трябва да е част от списъка, тъй като ние сме хванали дълготрайни хранителни продукти, които нямат нужда от хладилници, тъй като ще пътуваме с коли. Всеки може да донесе един, два, три, колкото прецени. Истината е, че ако всеки донесе само един, е напълно достатъчно. Всеки желаещ. Тоест, това не може да са непакетирани храни или нещо такова. Би трябвало по-скоро да са нещо като консерви. Да, целта е да са консерви, да са трайни хранителни продукти в добри опаковки, за да може да няма разсипани, развалени и така нататък. Лесен за транспортиране. Точно. Има ли ограничение доколко голямо дарение може да направи всеки или това не, е въпрос на лична преценка? Всеки сам избира според своите възможности. А как ще бъдат разпределени тези храни за хората, към които ще отидат и всъщност доколко човека ще достигне това дарение? Ами идеята за сега, минимума, който сме поставили е 40 пакета. Като доста хора откликват и има възможност да съберем повече пакети, което е по-добре, защото ще дарим съответно на повече хора. А иначе избираме хората на случайен принцип, просто ще отидем в селата, ще попитаме околните, местните, те най-добре знаят кои хора наистина крайно се нуждаят от продукти. В предварителния разговор разказахте за една възрастна дама в село отново в Родопите, която сте посетили преди време. Искам да разкажем тази история, защото тя наистина е много впечатляваща. Преди около 2 години, заедно с други съмишленици, които тогава организираха пътуване в Западни Родопи, горе-долу, там се насочиха, решихме да тръгнем. Стигнахме до едно село, което аз не си спомням като име, но някъде към границата беше. Там имаше много малко хора, може би 3-4. И един беше, всъщност беше една баба, Харие се казваше, доколкото си спомням. Тя живееше в много стара къща. Някаква възраст? Дамата? Над 80 годишна възраст беше. Живееше на втория етаж на тази къща. Вече заради възрастта не можеше да слиза додолу, тъй като стълбите се бяха счупили и въобще не ни беше удобно. Хора от селото и помагаха. Носиха и хранителни продукти, взимаха и пенсията, купуваха и пенсията съответно беше много малка. Мисля, че беше около 150 лева или под това. Ясно, че тези пари няма как да са достатъчни, да. Да. Вие описахте, че тя всъщност живее в нескромния, не знам каква дума да използвам. Нечовешки условия. Да, живееше върху един дюшек. Там си прекарваше времето. Беше си вързала пликчета с нещата, които са най-близо до нея, така на една ръка разстояние. И съответно имаше много боклук. Няма как това нещо, тя да се слиза по стълбите да го чисти. Миришеше. Няма ток, няма вода. Но подкрепата на околните хора всъщност е нещото, което прави впечатление. Да, и което я спасява. Когато попитахме по пътя за селото, тъй като в селото няма почти никой, веднага хората ни опътиха при нея, заведоха ни лично, даже запознаха ни с бабата. Всъщност добре, че са те, за може тя да оцелее в тази къща. Да. Добре, продължаваме веднага след рекламите по България ОНЕР, за да разкажем още за инициативата, която предстои буквално след дни. Продължаваме разговора в студиото на Директно. Кажете ми сега, до кога всеки, който иска да дари храна, може да се свърже с вас? Кога е последния ден, в който спирате да събирате дарения за хората от източните Родопи? Почти до последния момент. Даже непосредствено преди да се организираме да заминем, може да дарят продукти. Съответно, ние ще разпределим продуктите деня преди раздаването, за да може сутринта рано на 18-ти, мисля, че спадаше събота или 19-ти, да сме приготвили продуктите, за да може рано да тръгнем да ги разнесем по-бързо. Който иска да дари пари обаче, какво може да направи? Като цяло ние не желаем да се ангажираме с това, с събирането на пари, тъй като то не е толкова лично, няма толкова много доверие в това, всеки подхожда малко мнително, дори да иска да... А има ли такива хора, които все пак изпращат пари? Да, но тъй като ние сме правили други неща през годините, сме спечелили реално някакво уважение. Има хора, които
без дори да питат. Даже преди няколко дни просто получих съобщение, 200 лева ще ви изпратя и това е. Хората имат... имат доверие и пращат. Истия пари да купувате продукти. Mm-hmm. С едно изречение, къде в интернет хората могат да намерят информация за инициативата, имаме, за да ви изпратят продукти. Имаме събитие във Фейсбук, което се казва Непознатите Родопи. Непознатите източни Родопи, да. Непознатите източни Родопи, да. Пътуване с кауза. Там могат хората да ни намерят, могат да видят списъка с необходимите продукти, евентуално нашите телефони да се свържат с нас, за да... и им обясним къде и как може да ни ги предадат и да се срещнем. Добре, благодаря ви за това участие. Пожелавам ви успех. Още мнения сега търсим и от Божива Симова. Включваме на живо господин Васил Василев, редовен наш зрител и мой събеседник. Добър вечер да ви кажа пред всички наши зрители. Знаем всички, държавата дава надбавки на пенсионерите между 40 и 50 лева. Говорим за най-бедните пенсионери, за празниците, Коледа, Великден и така нататък. Лично за вас, интересно ми е, вие получавали ли сте такава, към кои пенсионери се причислявате и въобще познавате ли хора, които да са получавали такива? Познавам примерно себе си, първо. Най-пресният пример. Значи след като по времето на великия социализъм в кавички съм вършил една изключително тежка отговорна работа. Обучавал съм шофьори към всички метаморфозни организации на Организация за съдействие на отбраната. Хората, които обучавахме, си плащаха средно по 200 лева. Курсист на мен ми даваха някъде около 20-25 лева. Останалите прибираше държавата, за да финансира военно-приложните спортове, които са около 15-20. В пенсия в крайна сметка получавате, защото има много малко време, около 2 минути. Така, получих първата беше преди 2-3 години 121 лев. Мога да покажа носа за себе си решението на НОИ. След това увеличиха, не знам по какъв повод, към 170 сега или 171, толкова не пенсията. А надбавки, да, дават за Великден и Коледа по 40 лева и стават колко? 210. Какво стигат всъщност тези 40 лева? За какво биха могли да стигнат? За нищо, естествено, че няма да стигнат. Който е ходил на училище първи клас, поне не втори, и направи сметка какви са цените, нищо. Опитвам се пак да работя същата работа в изключително неблагоприятни условия, защото всичко в нас е сбъркано тотално от край до край, при всички правителства след квази промените. Всички тези са мутантни производни на БКП. Да не се крием. Крайна сметка обаче, тези пари, ако искаме всички да са повече за пенсионерите, откъде ще се вземат? Откъде могат да се вземат? Естествено, че няма държава, която наследството на комунизма е нулев икономически потенциал на държавата. Една голяма дупка, празна. Значи всичко е функция от нея. А държавата какво прави? Значи тези хора нищо не разбират от икономика. Това е елементарно. Включително и големите специалисти, академици и разни други. Държава, в която 95% от населението чака да се храни през бюджета. Каква добавка е достатъчно? Последен въпрос ми задавам. Нямат ли да вземат? Каква добавка би била достатъчно? Ами като пенсията е 170, кое ще трябва 500 лева добавка на мене? Има ли логика? 500. Не, без фигум се. Те няма някой да... Тя ще доближи... Трябва да е като на един пенсиониран полковник. 940 или колко? Благодаря ви. Добре, да, но никой да е разбрал. Всичко добро. Така завършва директно тази вечер. Темите, които обсъждахме в студиото, може да коментирате на нашата Facebook страница. Сега е ред на прогнозата за времето. Веднага след това Мартина Ганчева ще ви представи централните новини.